Откраднаха моторна косачка в село Алтимир. Сигнал, че неизвестно лице е разбило катинар на стопанска постройка и извършило кражба на моторна косачка, е получен в районното полицейско управление на Бяла Слатина. Органите на реда установили, че престъплението е дело на две криминално проявени лица от Алтимир. Косачката е намерена и върната на собственика, по случая е образувано досъдебно производство.